Защо трябва да гласуваме? Гласуването е наш граждански дълг. То определя нашето бъдеще и бъдещето на децата ни. Гласуването е не само наше право, но и наш дълг като граждани. Ето защо трябва да гласуваме. Гласът ни има значение. Всяка бюлетина представлява един глас в полза на бъдещето, което искаме да видим. Дори един глас може да направи разликата в тесни избори и да определи посоката на развитие на нашата общност и страна. Гласуването е основополагащ принцип на демокрацията. Това е начин, по който можем да изразим нашето мнение и да участваме активно в управлението на нашата държава. Участие в младежки съвети и парламенти е съществен елемент за активното гражданство на младежите, като те изразяват своите гласове и влияят на политическите процеси. Участие в младежки съвети и парламенти е ключов елемент за активното гражданство на младежите, като се изразяват своите гласове и влияят на политическите процеси заедно с гласуването. Доброволчество и социални инициативи е ключова роля за младите в гражданското участие, като те помагат на обществото и активно се ангажират с решаването на социални проблеми. Използвайте гласа си!